Днес започваме изграждането на временното кръгово движение при квартал Зора, включването в главния път. Както обещахме, преди 1 август да стартираме. Проектът е вече съгласуван с АПИ. Те са дали своето положително становище, така че от днес Трейс започва изграждането на това временно кръгово движение. Проекта представлява двулентово кръгово кръстовище, което на влизането в него лентите за движение са максимално намалени, за да може автомобилният трафик да намалят своята скорост. Така е избран кръга като радиус и местоположение, за да представлява препятствие за автомобилите, с което те по този начин да намалят скоростта. Преди кръговото в двете посоки на републикански път 266 ще се постави шумна маркировка, която да информира водачите на превозни средства, че предстои препятствие, да намалят скоростта си. Както и самото кръгово ще се изработи от временни елементи, бордюри с колчета, ще се оформят острови и ще се положи временна маркировка в оранжев цвят. Тъй като има няколко вида монтажни работи, които трябва да се изпълнят и накрая трябва да се направи временната маркировка, може би някъде около 14-15 дни ще са достатъчни да може да бъде изпълнен целият проект на цяло. Трайното кръгово в последствие трябва да бъде изградено от АПИ, така е нашето споразумение с тях, така че проекта за постоянно кръгово движение ще се движи от тях и ние очакваме да спазят съответно тяхното обещание следващата година до края да бъде изградено, да. Фирма L-Control е тук, която разполага изкопите за новите стълбове. 13 метра стълбове ще се сложат, 4 стълба общо, които ще осветят изцяло кръстовището през нощните часове. Най-важното на кръговото движение е, че изнася лентите в страни, което означава, че ще трябва всеки да намали. Ще има и шумна маркировка съответно, която ще бъде с достатъчна дебелина, така че да предупреждава по-рано всички водачи. Благодаря ви от името на всички, на всички граждани и благодарим, че имаме такъв градоначалник и дано всички последват примера, като всеки трябва да има искания и съответно да се разглеждат и съответно да се взимат решения, за което във ваше лице срещнахме подкрепа. Благодаря ви и благодарим. Следващата ни важна задача е кръстовището на Загорка, където знаете, че също е предпоставка за инциденти, понеже там от паркинга излизат много хора, които ходят в парка. Ще изградим временно кръгово движение, което ще премине в постоянно, веднага щом бъдем готови с проекта, така че сега ще сложим временна организация там. Предстои през следващия месец половина да го направим това нещо, а следващата година да бъде изградено и трайно кръгово движение на Загорка. Това е важно и това ни го подсказаха и хората, когато правихме срещи с тях за безопасността на движението в града.